Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е моят първи гост за тази вечер, Георги Даскалов, колега, журналист, дългогодишен. Здравейте, господин Даскалов. Здравейте. Първо, преди да започнем, все пак да изкажа съболезнование на близките на загиналите. Днес беше обявен, т.е. днес е обявен от правителството за ден на траур заради наводненията и съответно загиналите от тези наводнения в община Царево. Да, скърбим наистина заедно с близките. Ще си поговорим с вас малко по-късно за това как, до каква степен се ушешави българското общество, така че дори в такива дни, когато ни сполетяват бедствия, трагедии, пак не можем да се сплотим. Пак летят взаимни обвинения. Но искам да започна с една друга новина, която стана известна на шумя днес. Оказва се, че новият областен управител на София, назначената от Продължаваме промяната и представител на Продължаваме промяната, Вяра Тодева, на практика е блокирала премахването на паметника на Съветската армия, известен още като МОЧ. И как е станало това? Ами като всъщност се обжалва решение на административния съд, което решение на административния съд отхвърля жалбата на предишния областен управител, назначен от Радев, по повод решението пък на столичния общински съвет за премахването на плочата незаконната и въобще преместването на паметника. И сега от цялата тая административно-правна вакханалия, какъв извод можем да се направим? Първо аз да кажа, че днес е такъв ден, когато България скърби за загубени хора, и че да помолим хората, които могат да помогнат, било с пари, било лично, било просто като се помолят за хората, които наистина бедстват. И ако нали, трябва да коментираме този случай, това не е нещо по-различно от това, което гледаме през последните 2-3 години, когато се правят такива нелогични от всякъде стъпки, както в този случай то се разбира един месец по-късно за това нещо, което е направила областната управителка. Да, може би точно трябва да цитирам. На 4 август тази година областният управител Вяра Тотева подава жалба срещу решението на административния съд, това, което аз обясних. Да. Същата жалба тя внася в съда и на 21 август. След като също време беше заявила пред обществото, че изпълнява съдебното решение и възложила проекти, експертизи, съгласувания за преместване на паметника. Но трябва да си дадем сметка, че това с паметник на Съветската армия е доста вече умърлена игра, защото всичко това се калкулира през политически ползи, вътрешно политически за тези хора, които са замесени, и всеки се надява да извлече някакви дивиденти. Едните, които бранят паметника, другите, които, както виждаме, част от тях декларативно искат да го демонтират, да го премахнат. И тогава вече разговорът отива в една съвсем друга посока, а не е за това дали този паметник трябва да е там, а просто вече паметника отива на заден план, а започва да излизат напред политическите и партийните съображения на хората, които са замесени. Предизборни? И да, най-вероятно предизборно. Но това е нали, проблем, който за България си съществува още от когато е построен самия паметник, защото нали, на него какво пише на Съветската армия освободителка. Признателна е българска народ. Да, а пък дори както и да го гледа човек, България не е била окупирана държава или като някои други европейски държави през 1944 година, когато Съветската армия влиза в България. Не, германските войски
вече са се изтеглили, някои от тях даже са частично разоръжени. България е взела решение да обяви война на Германия, забавено обаче по категоричното искане на тогавашния военен министър, с предлога да се изтегли някакви наши части от сегашна Македония. Доколкото така, имало... Нали знаете, че това същия военен министър след това, другите са съдени от това правителство. Да, той не... От Народния съд. Той не само не е осъден. Той получава две най-висши съветски награди. Да, да. Същия той е военен министър, защото пък ще да е нелепо, ако ние бяхме обявили на 4 или на 5 септември война на Германия, Съветски съюз да ни обяви на нас. Нали? Неудобно се получава. Така е, иначе в България, поне в старите предели на България, не е имало даже нацистски войски. Доколкото е имало някакви нацистски войски, те са били в новопреседените земи, в Гърция, да речем, и в Македония е имало. Но това не променя факта, че България не е била окупирана страна. България реално не участва в бойните действия. България е окупирана страна, само че от 8 септември нататък. От 8 септември, да, от 5 септември, когато... Да, войната е после вече... Когато реално влизат и реално има окупация на България, точно от Съветската армия и Съюзническата комисия, която е почти съставена, доминирана от Съветския съюз, е присъствала тук до обявяването и по-късно малко до обявяването на Народната република, до референдума. Вие, колега, се връщате за смисъла и значението на този паметник като символ. Че всъщност това е паметник, който е издигнат от една политическа партия, която е дошла на власт и установила тоталитарен режим, както си пишеше в учебниците, ние си го спомняме. Това и сме го учили. Да. Как беше победата на 9-те септемврийското народно въстание под ръководството на БКП с решаващата помощ на Червената армия. Точно да. Така. Аз обаче искам да ви върна днешния ден. Това е някаква странна шизофрения. Ти заявяваш, че искаш да го демонтираш този паметник. Ти започваш проучване там на терена, на място, нали, какво е необходимо, възлагаш. В същото време, докато ги говориш тези работи и си ги възложил наистина, защото наистина са възложени проучване от областния управител, назначен от ПП, член на ПП, обжалваш решение на административния съд за демонтирането на същия този паметник. Това, което си мислех, идвайки насам, е, че една много характерна българска черта е, че ние непрекъснато изпитваме някакви съмнения, колебания, кои сме ние. Това лято, като пътувах малко из Европа, минавам през Словения и си говорим, Словения изглежда прекрасна страна, и си говорим с хора, защо словенците успяха, защото те нямаха колебания в нито един момент. Когато почна разпадането на Югославия, те водиха една кратка война с сърбите, които... С Югославската армия беше още Югославската армия. Да. Отделиха се, нямаха колебания, че техният път е към НАТО, към Европейския съюз, към Европа. Нямаха колебания за еврото и го приеха от първите в Източна Европа. Никакви колебания. Тази страна изглежда добре, докато ние винаги се колебаем. Нали, тази самата областна управителка, която аз не я познавам, и тя е някаква представителна извадка, защото изпитва колебания. Дали да застане на тази позиция, че паметника все пак по някакъв начин накърнява българското национално достоинство и трябва да бъде премахнат, да не казваме съборен, нали? Просто трябва да бъде преместен на друго място, където да се пази тази историческа памет. Или пък по-изгодно е да застане на другата позиция, защото там се вижда, нали, че има големи части от България, която от българското население, от български народ, които пък подкрепят оставането на този паметник. И това колебание нас постоянно ни люшка в едната, в другата посока. Това, между другото, още Алеко Константинов там в Байганю журналист го е описал, нали, под повод падането на Стамболов. Да, да, да. Ние така... Нали, статията, която започва с възхвали на Стамболов. Подкрепяме, подкрепяме на свалянето на Тирана. После се обръщат палачинката и те казват, не, ние съкън ваше височество, не пипайте нашия... Герой да. И така нататък. Нещо такова, по свободен преразказ, не съм го чел отдавна, но горе-долу това го има. За съжаление,
Нали, има го и в народа, но за съжаление го има и в тези хора, които ние сме избрали да бъдат начело на държавата. Възможно ли е всичко това обаче? Има едно постоянно люшкане, което, което не ни помага. Това е като старата македонска притча, дето го хванали разбойниците чубани на там и му казали или да ядеш едно кило сол, или 100 тояги на голо, или да платиш 100 лири. И накрая човека ял сол, ял бой с тоягите и накрая платил 100 лири. И ние минаваме през този целия водовъртеж и накрая, нали, плащаме 100 лири, за да стигнем до правилното решение, като между време сме загубили страшно много време. А и сме изяли и боя. И бой. Да. Възможно ли е все пак за всичко това да се крие някаква тънка политическа сметка? Защото сега обективността изисква да кажа, че госпожа Тодева, областната управителка, все пак след като се разшумяват и в Софийския общински съвет, общински съветници научават за това, още в края на август, тя в началото на септември е направила отказ от подадената от самата нея жалба. Това е единият факт. А вторият факт е, че точно преди този паметен матч на Левски, когато голяма част от егидката на Левски се очакваше да отиде пред моча и да иска, нали, демонтирането му, районният кмет, там господин Трайчо Трайков, издаде заповед, която мнозина възприеха като едва ли началото на демонтирането, за ограждането на паметника с метални огради, тъй като обектът бил опасен и така нататък и прочее. След това факта, гледайте колко са двуостри. Огражденията бяха сложени. Само че зад огражденията останаха защитниците на моча в главе с Майя Манолова. Те с палатките си там. Абсолютно незаконно. Защото след като е опасен има ограждение, най-малкото, което би трябвало да се преместят отпред, пред огражденията, не вътре. Нали така? Така пише в закон. Обаче полицията не ги пипа. Полицията ги пази, огражденията ги пази. Сега, каква е тази шизофрения? Дали няма тънка политическа сметка? Ние сега дигаме тая топка, за да могат тези, които са против паметника, те наречените десни в София, да гласуват за нас. Ама ако стигнем до балотаж, както може би най-вероятно ще стане, да предпочитат червените пък все пак нашия кандидат, а не кандидата на тези, които настояват непременно да се демонтира. Аз не знам, нямам преки впечатление как се взимат решенията в тази партия Продължаваме промяната. Ма там е и Демократична България, извинявам се. И Демократична България също. Там, може би, тя пък е още по-трудна за взимане на решения, защото има няколко формации, които всеки трябва да се съгласува. Там имаме и малко по нали, като зелените, малко по-леви, които те, общо взето, зелените, примерно, нямат никаква позиция по. Ако ги питаш за, примерно, за костенурките на Черно море, които сега станаха популярни, там и може да имат позиция, но за паметника не съм чул зелените да имат. Все едно де, но не знам нали, как се взимат решенията и мисля, че се взимат ситуативно решенията. В смисъл, няма някаква принципна позиция, която да бъде защитавана. Вие сигурно ли сте, че в тая коалиция и ДБ, но и в ПП самите те са наясно как се взимат решенията? Не, аз доколкото нямам пак впечатление, доколкото са ми казвали, има много широка автономия, но това е оставено само в партията. Окей, нали, там това може да мине за някакъв вид демокрация, но когато ти имаш представители в държавната власт, като тази областна управителка, и да се въртиш като пумпал на всеки 2-3 седмици, не е окей. Когато, не знам, общо взето това, което беше, нали, самия кандидат за кмет на коалицията ППДБ, каза, че общо взето, макар и с половиността, че е за демонтажа на паметника. Но тогава това е наистина озадачаващо, защо на нивото на което присъства ПП в изпълнителната власт, се получават такива салто-морталите. Нали? Не сме за
демонтажа, утре го обжалваме, на другия ден си оттегляме жалбата. И просто това не изглежда много сериозно. Не знам как... Мене ми се струва, че както темата за вкарване в Конституцията на друга дата за национална... В Конституцията, а не както е сега, до сега. На друга дата за национална празник, не 3 март, така и за част от политиците сегашната дъндания, ще си позволя да я нарека около моча, са просто някакви политически игрички за ушешаване на народонаселението. Да не може да се ориентира всъщност за какво става дума, да се настроиваме едни срещу други, да се джавкаме, защото не е чак толкова... Взимам пример с паметника. Да, ще има недоволни, разбира се, че ще има. Както имаше недоволни и при събарянето на мавзолея. Но не е толкова трудно, ако сте взели такова решение, да вземете да го изпълните. И всички глупости там, че трябва някакви специални изследвания. Една па шефка там на галерии искаше да изследвали почвата в музеята, да, те наречени музея на социалистическото изкуство, който аз съм посещавал два пъти и дъщеря се заверил там да видя доста неща. Да изследва почва, да изтява да издържи, като се преместят бронзовите фигури там. Това са пълни глупости, разбира се. Ушешаването на обществото обаче, взаимната омраза, и вижте, и тая трагедия, която се случи. Тя не се случи само у нас. В съседна Гърция има даже повече жертви. В Турция също стана. В Турция имаше жертви. Да. Преди това в Италия беше къде-къде по-голям ужас. Спомням си преди 3-4 години. Или 5 вече станаха. Онези големи наводнения в Германия, Чехия и така нататък. Ами там имаше близо 100 жертви в няколко страни. Да, имаше разследвания, кой какво, как е проектирал, дали не са допуснати нарушения и така нататък. В мига на нещастието хората бяха обединени в тези страни. Вие дадохте за пример Словения. Хората се обединиха, после си направиха разследването. Ние тук се занимаваме, включително дигаме, спасила ли е туристическата министърка някаква костенурка или пък е удавила в морето. Извинете, ама. Когато са загинали хора, е редно да се смирим. Аз затова и така и исках така да започнем и така започнахме този разговор. Трябва да се смирим, когато са загинали хора и по някакъв начин да се опитаме да помагаме колкото е възможно. При нас не знам защо стигна това, дали насъсквано отвън, да речем от Русия или от някакви други, но... Точно насъскване има, но... Обществото нали стигна до такава точка на противопоставяне, че е много трудно вече да водим смислени разговори и да мобилизираме енергия за общи неща. Ние се водим от партийните си пристрастия, което казвам ние, наистина има предвид ние. Като например сега този случай с съветника на Тодор Тагарев, където нали, хората, които са от партията, от Продължаваме промяната и от Да, България, направиха какво ли не, за да оправдаят такова действие. Вместо нали, да кажат да. Да, той е сбъркал. Част от тях обаче, включително публично, макар и не вождовете на най-високо ниво, казаха спрете се. Незащитима е тази позиция. Да, да. Да кажете, че Пирогов са руски агенти, да, това... и така нататък. Извършете проверка, но по всичко личи, че този човек се е изтървал нервите. Наистина. Да, и това е обяснимо. Това е съвсем обяснимо, когато човек, детето му е в беда, той страда заедно с детето си. Това е нормална човешка реакция. Всеки може да сбърка, но трябва да... Дали нямаше да приключат историите, ако просто... имаше доблестта да се извини, да каже точно просто това. Беше отишъл... Детето ми беше пострадало, но може сега зачакам много дълго, изтървах си нервите, но... и да му се размине с едно мъмрене. Вместо това се стигна до искане на оставката, чакай на Тагарев едва ли направи това. Да виждаш, нали, че някой човек е сгрешил и да си робуваш на партийните пристрастия и ние и не е възможен някакъв разговор, защото като някой се опита да влезе в нормален тон да говори и да коментира и тази случка и всякаква друга, те му казват, нали, като аргумент от последък порядък атомна бомба, ти си руски агент, ти
нали, цялото Пирогов е руска агентура. Там всичката от КГБ е вътре, нали, то, те не ви лекуват, ами просто... Ако критикуваш някой от промяната или ДБ, веднага ставаш гербич и така нататък. Да, да. Ако критикуваш някой от ГЕРБ за действието, те обвиняват в обратното. И двете страни на време обаче те обвиняват за путинист, а възражданите обявяват за соросоид. Да. И вече да. И край. И това е удивително, нали, че толкова години, нали, след като България все пак е постигнала някакви национални цели, сега скоро мина съединението и всичко станало, толкова години ние някакси не сме способни да отсеем собствените си пристрастия, да отсеем важното от неважното. И това, което, нали, тук говорихме преди малко, наистина, нали, се създава едно противопоставяне в обществото, което не е в интерес на България по този начин. Значи, не трябва да се съгласяваме с корупцията, не трябва да се съгласяваме с нещата, които не са окей, нали, независимо на какви политически позиции, но все пак трябва да има възможност да се говори. А пък и ние сега гледаме, че примерно така наречената сглобка, те се опитват да си говорят, обаче трябва да се признае, че избирателите отдолу също натискат в посока на това противопоставяне. Защото ако гледа човек електоратите на двете партии, за мен ГЕРБ изглеждат по-кротки. Значи те приемат малко нещата, но в другата част от сглобката това е неописуемо отвращение и неописуемо презрение и то към част и към своите, че са се съгласили да участват на нещо такова. Ма дори и към тези, които са в страни, т.е. не са от страната на ГЕРБ. Да, но просто да. Се опитват даже не да противоречат, а да... Ето, се опитват изкажат някакъв свой възглед, своя теза за нещата. Те се опитват да удавят тези, които, нали, и то не с аргументи, ами с просто надвикване и с обиди и с квалификации, без всякакви аргументи, които им казват, бе хора, дайте спокойно да седнем, да си говорим, или дори да не седнем, да стоим, да си говорим, да правим някакви неща, които се виждат смислени, добри, а другите неща, които са различия, те си останат различия. Това са мирогледни различия. Но да речем, можем да постигнем съгласие за паметника, нали? Това не е толкова важно самия паметник. Важното е да разберем ние помежду си да разберем какви сме, откъде идваме, къде искаме да отидем. Ние в момента, нали, караме по някаква абсолютна по ралефа. Хвърлят ни някакви костенурки, хвърлят ни някакви паметници, хвърлят ни някакви дати, които нали, трябва да изберем като, нали, в някаква игра. И ние почваме да се караме за всяко от това нещо. Не е много трудно, нали, това да постигнем някакво съгласие. Коя да бъде датата за националния празник? Окей, може да постигнем някакво съгласие по това нещо. Може да постигнем за памет. За всичко може да се разберем, стига да не се надвикваме. Георги Дъсков, журналист. Можем да се разберем, стига да не се надвикваме. Ами, да, то на Народното събрание си го пише, съединението прави силата, да. Знам, че е взаимстван, както впрочем и свобода или смърт е взаимстван. Да. Лозунгът, това, тези думи, които ги пише, включително на някои от знамената. Знамената на пръстта да стане. Заимстване с свобода и смърт също е бил девиза на гръцките въстаници, между другото. Да. Иначе от Белгия. Съединението прави силата, да. Ама ние като че ли сме в една друга така поговорка, вид политика, която се преписва на Рим, само че Рим е прилагал към външните сили, към завоюваните народи или към тези, с които воюва. Да. Разделяй и владей. Да. А ние прилагаме вътре към себе си. И то много успешно се вързваме на политиците, които не прилагат нашите политици. Ма те е били соросоиди, у нея е били путиноиди. Ловими са, нали? Да.
Георги Даскалов, колега журналист, в разговор с Стоян Иванов, дискусионно студио. Благодаря ви, господин Даскалов. Благодаря.